Толкова много сме слушали за дупката в Царичина и всеки си я представя по свой собствен начин. Днес обаче съм решил да ви я покажа как тя изглежда от първо лице в наши дни. Точно на мястото зад мен, преди около 30 години в село Царичина се изсипва тежка военна техника и багери, вдигат се високи камуфлажни огради и започва да се копае. Един слънчев ден, 2 години по-късно, събират оборудването, заливат дупката с обилно количество бетон и си тръгват. Ние се питаме въпроса: намерили ли са това, което търсят, или просто е една от най-крупните военни измами от началото на прехода? Здравейте, приятели, аз съм Слави и днес даваме началото на втори сезон от серията ми Мистериите на България. Очакват ни 10 вълнуващи епизода, в които ще посетим все по-загадъчни и по-интересни краища на нашата прекрасна родина. Ако съвсем случайно сте изпуснали първият сезон, може да наваксате, като натиснете горе в дясно. Сигурно се досетихте, че серията е повлияна от книгата ми Топ Мистериите на България, която си има и продължение Топ Мистериите на света. Ако искате да ме подкрепите, може да си ги вземете от линкчетата долу в описанието. Благодарение на вас тази серия е изцяло финансирана от мен и не разчитаме на средства от реклами на брандове. Дупката в Царичина е тема на спекулации до ден днешен и все още догадките и противоречията са по-силни от официалните версии. Всички документи по темата или са засекретени, или унищожени. В наши дни свидетелите от първо лице, които могат да разкажат какво се е случило, са доста малко. Царичина се намира на около 30 км северно от София и се стига лесно с кола. Днес, както повечето села, и то запустява, и тук постоянно живеят предимно стари хора. Зад мен се намира епицентърът на събитията, но днес няма и следа от случилото се. През 1990 година обаче не е било точно така. Тук е кипяло от живот и всеки си е имал работа. Тогава се случва най-странното нещо, на което хората тук са ставали свидетели. Един ден тежка военна техника влиза в селото, придружена от камиони и багери. Войниците веднага се залавят с изграждането на огради пред недоумяващите очи на местните. На тях е обяснено, че това е тайна военна операция и по-добре да не се бъркат. Махат дори и указателната табела към селото, и така Царичина става известна като секретен обект Б1. По време, когато са копали дупката? Работех в Горското, 80 и няколко година беше и... Викаш, какво имаше тук преди години, като си минава? Палатка имаше една грамадно пънат. А сте огради някакви камуфлажни също? Да, имаше и камуфлажни огради, да. Това си го спомням, не се виждаше хубаво и грамаден мощен компресор имаше. Ага, с него са копали? Да, с него копаяха скалата. А взривявали ли са нещо? Не знам, не съм запознат за това нещо. Дали... Защото казват, че само висши офицери били наоколо, не казвали нищо. Офицери, да. Даже има един от Сливница, аз също съм го питал, нищо не казва. Нищо не казва? Не. Той казва... Зад мистериозната мисия стои генералният щаб на българската армия, президентът и правителството. Изкопът е ръководен от екстрасенса Елисавета Логинова, която съобщава за контакт с същества извън този свят. Те я насочили към точното местонахождение, на което се крие голяма тайна. Според нейната книга "Царичина. Съдбовен контакт", тук се крие двуполов прачовек, който се счита за родител на цялото човечество. При него се криели знания за миналото, настоящето и бъдещето на хората. Началник на генщаба по това време е Радньо Минчев, който от столицата ръководи операцията, отпуска средства и гласува пълно доверие на Елисавета Логинова. Тя го убеждава, че е посредник между извънземна цивилизация и нашата. Секретната операция е наречена Слънчев лъч, а после е прекръстена на Слава.
и в нея участвали само висши офицери и служители на министерството. Може да ви се стори странно, че българската армия е замесена в езотерични практики и търсене на извънземни, но това е така. До този момент военните не са били участници в подобни операции. Затова като параван се използва становището, че се е копаело за съкровището на цар Самуил. То било толкова мащабно, че военните се надявали чрез него да се изплати външния дълг на държавата ни, който тогава е бил много голям. Изкопът започва в началото на различни места, докато Логинова ги напътства, придружена от други екстрасенси. В крайна сметка се избира ето тази локация и се започва работа. Около дупката е вдигната ниска палатка, която да крие входа. През цялото време Логинова си води записки в специални тетрадки, на които има рисунки, диаграми и иероглифи. Шифровото писмо било съставено от много езици, а обемът на информация бил огромен. В него уж се съдържали формули за летене в космоса, лекарства и други, нещо като космическа енциклопедия. Нашите експерти не могат да ги разчетат и казват, че такъв език не съществува. Военните изпращат тетрадките в един от световните центрове за древни езици, който се намира в Тел Авив. Оттам, според различните източници, правят заключение, че са различили 843 знака, които не наподобяват никоя писменост. След затварянето на обекта, тези тетрадки мистериозно изчезват. Според Логинова, те вече са изнесени извън граница при водещи държави, които успешно ги разчитат и прилагат. Не знаем дали е истина, но е факт, че следите им загадъчно се губят. По време на изкопа присъства и началникът на военно-научния отдел Цветко Кънев, автор на книгата "Феноменът Царичина". Не след дълго генерал Любомир Динев, който бил ръководител на операцията на място, заедно с екстрасенсите решили да се допитат до пророчицата Баба Ванга по случая. За щастие имаме запис в YouTube от тази среща и сега ще ви пусна части от него. Това укрепваме и гледаме ли Леванги, добре? Когато ви дадете, стъпа делайте. Втората като стигне. Ванга казва: когато стигнете стълбите, елате пак. Какви стълби и какво точно е видяла Петричката пророчица, не се знае. След срещата си с Ванга, изпълнителите на проекта били силно обнадеждени и се завърнали, за да продължат работата си с пълна сила. По-нататък в записа Ванга пита за човешка глава, обелиск и знаци. Нека чуем. Човешка глава? Не. Само да, намираме. И знаци геометрични, триъгълници, кръстчета. Според други непотвърдени записи, при следващи посещения Ванга е доста по-точна в изказванията си. Ке стигнете един капсул. Какво е съдържанието? Консервирано. Не знаете дали капсулата е под налягане. Що ке чините с ония маймун бре? Ни мъж, ни жена. Отвори ли се херметично и капак, онова същество може да се съживи от въздуха. Що ке чините, кога оно се пробуди и проговори? Ванга говори за същество, което вероятно от извънземен произход. Под проговори, вероятно се има предвид за древни тайни, които може би крият истинския произход на човека. Логинова нарича съществата, с които е в контакт, учители, а дупката в Царичина – храмът на знанието. Според нея те тогава са търсили точно скритото преди векове тайно знание от неизвестна раса от учители. Наставленията за посоката на копаене идват директно от нея и така малко по малко всеки ден те напредват. Хората в селото не са били възпрепятствани или ограничавани, но никаква информация не им е била давана. Те обаче били преки свидетели и разказват за някои странни неща. Едно от тях е, че само висши офицери са копали дупката, докато войниците единствено изнасяли пръста от нея. От снимките забелязваме, че тунелът е с много гладки стени, което говори за висококачествено изпълнение отнело много време. Със сигурност копаещите са знаели какво правят.
Друго, което прави впечатление е, че никъде няма подпорни колони, които да предпазват от срутване, както например се прави при мините. Странно, но в тунелът нямало следи дори от малки срутвания. Елисавета Логинова е имала помощници, други екстрасенси, един от които е Димитър Сираков. Той е бил редовен посетител в кръчмата наблизо, където понякога е споделял разни неща с останалите клиенти. По думите на хора, които се срещали с него, Сираков разказвал, че ако се намери това, което търсили в Царичина, то селото щяло да стане рай на планетата. А Сираков е един от хората, които редовно копали в дупката. Той напуска обекта, след като разказва за странен сън с Ванга. Другите екстрасенси, включително и Сираков, нямали възможност да влизат в контакт с висшия разум, а само усещали вибрациите и енергията на заровения предмет. В момента на мястото на дупката има камък, който уж обозначава входа, но той е по-скоро символичен. Истинският вход се намира няколко метра по-назад и представлява от дървена конструкция. Снимките, които наблюдавате в момента, са реални и са от самия вход, който е укрепен. Представлява тясна квадратна дупка, в която се слиза по стълба. Самият тунел се е спускал спираловидно надолу, като според различните източници е достигал дълбочина от 65 метра, а дължина 160. Какви обаче са точните данни, не се знае. Материалът бил камък и самото копаене ставало без помощта на тежка техника. Експерти са на мнение, че цялата дейност по изкопа е била къртовски труд. Според думите на Логинова, там където са копали, вече е имало тунел и материалът представлявал единствено пълнеж. Думите й се потвърждават от собственичката на местната кръчма, в която военните често се хранели. При въпрос от нейна страна дали укрепват тунела, офицерите отговаряли, че няма нужда, защото просто го разчиствали. След 100-ният метър обаче нещата били различни. Наложило се да използват експлозиви, но въпреки тях в тунела нямало срутвания, нито пък пострадали военни. Това, което Логинова разказва е, че висшите същества я напътствали къде и колко експлозив да бъде поставен, за да има ефект. При неспазване на правилата им се получавало само детонация, без преградата да падне. Копаенето продължило дълго и местните свикнали с гледката. Така дните си минавали, но резултати обаче липсвали. Министри и началници се сменяли и започнали да задават въпроса: какво точно се случва на Царичина? В началото на мисията се е смятало, че ще отнеме не повече от няколко дни, но в последствие цялата операция трае 2 години. Струвала е на държавата около 16 милиона лева, а видим резултат няма. През 1992 година е свикана комисия, съставена от лингвисти, археолози и историци, сред които е дори и покойният професор Божидар Димитров, и тогава се взема решение проектът да бъде прекратен. Точно преди консервацията до мястото е пуснат екип от журналисти, сред които е Димитър Статков. Той стига до края на самия тунел и коментира, че той е прокопан от военните, а не просто разчистен. В дните след това идват и бетоновозите и запечатват входа. Секретната мисия излиза за кратко на бял свят и след това бива прекратена и заличена. Всички документи и ежемесечни рапорти изчезват мистериозно от архивите на военните, като обяснението за това е, че не се е стигнало до резултат и затова не се пазят. Странно твърдение, имайки предвид, че там всичко си се пази. Отделно, преди самата консервация е направен и филм, който също изчезва. В цялата история с Царичина има много противоречия и определено нещо се крие. Ако погледнем от финансова гледна точка, в проектът са инвестирани милиони, а всъщност е изпълняван от 10 човека. Скъпа техника не е използвана, нито много човешки ресурс. Къде са потънали тогава парите, не се знае. Ако погледнем от друга страна обаче, щом уж проектът е безсмислен, защо всички записи, доклади и дневници липсват? По думи на различни източници, остават едва няколко метра до стъпалата, за които Ванга говори. Проектът обаче е прекратен светкавично. След това военните дори позволяват на журналисти да видят самата дупка и да влязат в нея, но пък запазват мълчание за целия проект преди това и какво се случило в нея.
Много въпроси, малко отговори. При наличието на вече супермодерни геоскенери би трябвало лесно да се разбере има ли всъщност нещо тук долу или не. След запечатването не са предприемани никакви по-нататъчни действия, свързани с Царичина. Оставям на вас да прецените какво символизира дупката зад мен. Контакт с извънземна раса и знание или просто една яма за източване на милиони по време на прехода. Може да споделите вашето мнение долу в коментарите. Това, скъпи приятели, беше първият епизод от новия сезон на Мистериите на България. Надявам се той да ви е харесал и ако е така, може да ме подкрепите с един палец нагоре. Следващия път ще разгледаме мистериозните доумени, които се намират в Сакар планина, а до тогава не забравяйте да се абонирате за канала и то с камбанката, да не вземе да изпуснете някои от следващите епизоди. Благодаря ви, че бяхте с мен. Чао и до нови срещи!